Нека те прегърна още веднъж. Ето тук виждаме голям слон и малко слонче. Малкият слончо беше много добричък. Обичаше да радва своето семейство и искаше да помага на всички. Една сутрин той реши, че цял ден ще върши само добрини и ще бъде най-милото, най-отзивчивото и най-услужливото слонче на света. Ще помогна на мама да довърши своя венец от маргаритки, каза си слончо. Но без да иска, той скъса венеца с хобота си. Ето виждате ли? Мама е направила венче, обаче малкото слонче без да иска е скъсало венчето с хобота си. Не се притеснявай, усмихна се мама и нежно го прегърна. Виждате ли как го е прегърнала сладичко? След това слончо се опита да помогне на своя по-голям брат да си набере малко манго. Ето виждате ли? Това е неговото братче, което с една клонка дърпа я, за да могат да паднат озрелите плодове манго. Вие хапвали ли сте манго? Шляп, шляп! О, не! Слончето стъпи в купчината плодове, които брат му беше събрал, и ги смачка. Горкият слончо се чувстваше много виновен. Не се притеснявай, опита се да го утеши брат му и го прегърна. Ето виждате ли как го гушка? Ще помогна на сестра си да довърши рисунката си, реши слончето. Но виждате какво се случва. Апчиху! Слончето кихна и листото с рисунката отлетя и цопна в локвата. Виждате ли как е цопнало в локвата? Няма нищо. Това е само рисунка, усмихна се сестра му и го прегърна. От очите на слончо потекоха сълзи. Толкова искам да съм полезен, а не знам как. Вместо да помогна, винаги правя нещата по-лоши. Виждате ли другите животни как го гледат? И им е тъжно за него. Не се притеснявай, слончо, успокои го брат му. Ние не ти се ядосваме. Всеки от нас греши, допълни сестра му. Двамата го прегърнаха. Да се върнем да видите как братчето и сестричката му го гушкат. Ти, слончо, винаги си много добричък и ни помагаш да се чувстваме добре и да сме щастливи, каза му майка му. Виждате ли майка му как го гушка? А ето тук са братчето и сестричето му. Сърцето на слончето затупа радостно. Освен това, прегръщаш много, много сладко. Твоите прегръдки са най-сладките на света. Усмихна се мама. Може ли тогава да те прегърна още веднъж? Попита слончето. После то се гушна в мама и веднага заспа.